Alright, boys and girls, we are back. Днес моят калкастър ще бъде FMP и ние сме готови всеки момент, actually, да започнем. Господата само трябва да се качат по местата си. Всичките са в лобито, което е доста странно, наистина. Още повече за BG-тата, като си има предвид последния мейджор. Вече всичко, което става на време, е направо шок. Не, направо мога представим и отборите и след това няколко думи за какво ще играят. Евентуално, каква е следващата стъпка, нали, който победи днес и така нататък. Та, директно започваме с 90 IQ Combined и неизлучимите. Това, ако си спомняш, миналата година точно това бяха... по същия ред започнаха и мачове тогава. Тие двата отбора... Не, че имаше нещо такова. Точно тие двата отбора се срещнаха първи. После 90 IQ Combined продължиха, нали, до финала и там се изправиха срещу Team Townsmell, отбора, който представи България, нали, миналата година. Дали сега тая няма да се повтори? Нямахме лузър бракет тогава, нали? Всъщност може и два пъти да се срещнали. Да, тогава имаше лузър бракет, сега няма смисъл, защото сега директен инвайт за отборите. И ти директно сме на плейофи. Така че днеска реално ще гледаме две best of 3-та. Така че пригответе се, boys and girls, защото днеска всичко започва и всичко приключва. Та, буквално това е матч за трето място, един вид. Отпадналия директно завършва на трето място. Този, който победи, отива да играе срещу Team Townsmen, които вече чакат финалния бос на турнира, защото там определено са събрали наистина доста финални босове, като почнеш Mind Control, Lil Pleb, BZM, Фейлеца, Ладжоата. Момчетата са готови просто да размажат който им се появи за следващата игра, така че според мен и на двата отбора ще им трябва адски много късмет. Който и да е, нали, който да стигне до този финал, определено трябва една раница с късмет на гърба, защото положението там е много сериозно. Пък от друга страна, нов патч в кавички, така че да, нещо нов мога патч... да изненава, мога си измислили нещо. Скептичен ли си? По-скоро не знам дали трябва да го наречем патч, защото то направо си едно мини апдейтче това нещо, някакви супер смешни фиксове, които... Не знам. Просто явно целта беше тия герои, които толкова мрънкахме, че са зверски щупени, вече да не се пикват. И сега хората се приобщават, аха, тук нали, пипнаха малко, нагоре дигнаха на тоя демиджа, на тоя свалиха, това е аут, това влиза. И чакаме април месец да ни шокират. Те остава само да пуснат някакви минимални map changes. И да пипнат още леко някои от героите и да кажат това е големия ви пач и направо хората ще те откачат. Гарантирам го това нещо. Не, много хора ще изтрият играта, ако това се случи. Нямат право да го направят по този начин. По-големия въпрос е кога пък точно в април ще пачнат, когато е реално DPC-то, да, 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 в края на април е мажорето. Ами, значи то сега март, сега започваме с следващия сезон, след няколко дни всъщност. И да не стане така, че след първия, нали, първа дивизия и втора дивизия да трябва да играят на този патч, защото това ще бъде ужасно. Малко прецеквация ще влезне за втората дивизия, а пък... Даже не и малко. Много, много тежко даже бих казал, особено ако е някакъв мейджор патч, както обещават. Да, кажи ми сега, нали... Изкоментирахме невероятния апдейт, нали, определихме го като не патч. Да, кажи сега, момчета, за какво играят реално? Значи, момчетата в момента, който спечели, или по-образно казано, пък който можеш от някой от спечелилите може да не може, но ще играят юни месец, все още няма дати, чакаме датите скоро. Европейско първенство има, онлайн ще, няма да ходят никъде, така че от вкъщи ще им е максимално удобно да се представят добре. И там единственото, което се иска от тях е едно топ 4 да влязат. Е, разбира се, ние ще искаме да го спечелят, да е, защото могат. Но това ще им осигури пък шанс през август, края на август до
за да бъдем по-точни, 24 август, 4 септември в Румъния ще е световното вече, нали, лан турнир, ще се ходи до там. Това е черешката на тортата, за която се борят всъщност. На световното наградния фонд ще е 100 000 долара. На европейското също ще има, между другото, награден фонд, ама не са го обявили още. Миналата година мисля, че беше 10 000 долара за първо място, което пак не е малко. Определено. Те и все пак им беше за първа година. Опипваха почвата. Или се бъркам. Нали това им беше май първата дота миналата година? Да, да. Не ми знаете, да. Не, на нашите момчета беше, нали, за първи път участвахме под егидата на ЕСФ. Видяхме, че можем. Малко сами се бихме на тая година на нашия си континент, без джетлаг, без часови разлики, без адски жеги. Сега да усетате хандикапа. Да. Да. Мисля, че имаме много яки шансове и сега тук реално трябва да видим, всъщност постарахме се да поканим най-добрите България да участват на този турнир. Някои от тях отказаха, имаха си някакви съображения, те си знаят какви са. Но общо взето това е, което България може да представи като най-доброто. Добре, момчета между другото вече са готови, аз вече хвърлих и монетката. Хвърляме монетка. Да, хвърляме монетката, даже мисля, че е окей да влезнем ингейм, да покажем на хората, че няма шано. Да, first pick priority, така да е, first priority по-скоро имат неизвлачимите или с други думи, както са се регистрирали, нерегистрираните. Да, не видим какво ще изберат сега, first pick или съответно сайт. Добре, избират First Pick. Аз не знам даже кой ще им драфтва за тях. Юрн Челстив са на гърби с тази тежка задача, може би. Ами, ако правилно си спомням, пък от отбора на 90IQ, калибровчика беше нещо като MVP на миналата година. Така много готини отиграния правеше, нали? Не се бъркам. Не се бъркаш, направи доста адекватна четворка. Та, избраха си господата и ние сме на драфта. Да, джакалчето ще има, добре. За 90 IQ Combine, джакал капитан, той ще драфтва. А за... И веселяк. Да, за нерегистрираните, които са дайър в момента, веселяка. Той има тая тежка задача. Да видим дали ще загроби отбора си или драфта. Ще видим втората игра, дали ще има смяна. Да, това е доста срещано явление в този отбор. Но тук не го виждам по принцип момчета, което започва титуляр и рязко на полувремето го сменят, а.к.а. Лидлеса. Да видим. Даже знам, че играят с резерва в момента, защото топ петичката им е възпрепятстван. Но да, започваме първо с бановете на Веселяка, капитанът на Неизвлачимите. Winter Wyvern, това между другото е респект. Респект, пане, това нещо. Директно ти го казвам. И котката страшно много го цъкаше този герой. Това има флашбакс от миналата година с този герой, така че... И доколкото го познавам Веско, най-вероятно тук може да е енигма. И определено няма да му е фън. Така че наистина мисля, че... Тук ще си имаме едни такива таргет банове, които са извън метата ми и просто играчите се познават много добре. И... Абсолютно. Си бамът, ето Санд Кинга на Веселяка замина. То това е малко дизреспект да му оставиш на Веско Санда, при условие, че Санда сега е пипнат и май Санд Кинга е бак. Ого, метата на Веселяка ли е? Еми, май Веско Кинга и той ще бъде бак. Да видим. Наистина. Beastmaster, това не мисля, че трябва да ти казвам срещу кого е насочен този бан. Срещу Джакала, естествено. Да. Изи. Да. Една от сигнатурките му. Да видим. Undying също е ал. И започваме с First Pick Invoker. Чакай. Митака, момчето, което се е писал chill.m. Той е инволкър плеер, обаче и за 90 IQ Combine. Другия 30 лева инволкър плеер, Юлко, Knowledge. Момчето, което е на 17, но играе Dota от 15 години, нали? С
Сещате си интервюто. Това беше директен снач пик. Да видим сега техният дабл опенинг пик. Директен тъскър отново за калибровчика, предполагаме това. Въпреки че Илко и той го цъка на мидъл. Но ако седим по представянето на калибровчика още миналата година с този тъскър, няма да лъжа, дори съм си теглил реплей, за да пробвам да отмъкна някой от, от тия отигравания, защото още тогава искахме да правим някакво after tournament movie. А като цяло така и си останаха нещата, имаше малко технически проблеми и да, но определено се справи повече от добре. И втория пик е Snapfire. Та според тебе дали са четворка и петичка пиковете за 90 IQ Combined? Абе, реално както ти спомена, тъска може, реално си е флекс пик, може и мид да го, да го направят, може и да е от към съпорт. Те Snapfire малко го нърфнаха, мисля, че. Ами кукито... Нърфнаха тази роля да е, да е баш, примерно, тройка или нещо такова. Там на шарда май. Да, по-малко демидж прави шарда, точно. Така че според мен тук може би виждаме наистина четворката и петицата. Никс с Асин, окей, окей, тук уважи. Също снапа е изи, изи пик. Да, директно ти казвам сега един prediction пик с, с този снап. Тук очаквай може би Void за Бизела, защото той е Void плеер и сега така ще го таймнат. Обичат много да, как да кажа, да играят комфортни герои и, и да си правят мега яки тимфайт 90 IQ Combined. Поне от, от това, което сме гледали на, на, на това отборче, това ми е направило впечатление. Че не бих казал, че играят от вчера или днес, но пък не играят с, с години заедно и, и все пак играят доста отборно. И какво ти казах за Void, да погледни? Респект бана, директен Void. Директен. Няма какво да, да го мисля. Да. Май са го виждали преди. Пред мен тук е контента, понеже и двата отбора, абсолютно всичките играчи се познават и... Тук има вариант да видим герои, които дори не сме и предполагали, че може да видим, буквално. Защото тия ще бъдат избандвани останалите. Тук нищо чудно и някаква пугна да се завърти между другото. Урса бан също. А те дали им, едва ли им се случва да играят помежду си off-season, така да се каже, като няма множество. Знам, че 90 IQ Combined се събират почти всяка седмица за Battle Cup. Неизвлачимите също. Даже последните два Battle Cup са, са на неизвлачимите, успяха да ги вземат. Като разбраха, че на 11 има квалификация, това са тренировките. Overthrow и Battle Cup. Няма друго. Лайка на банват тук. Да, тук пак таргетваме малко Джакала. Въпреки, че то май на него не мога му банне всичките герои. Не. Тук нищо чудно да извади едно панголиарче да завърти. Доколкото го познавам Джакала, това е... Това е може би героя, който идва така от резервата и просто солира играта. А може и Darkseer да видим тук. Не, не е изключено. Банват Silencer. Дали пък нямат те да снашнат сега енигмата, защото след това имат директен пик, нали след бановете. Да, реално. Те вече имат контра на ултимата на снапа, ама пък Silencer е друго. Там пък да, там е. Изи. Там видиш ли първото топче и айде. Mm-hmm. Едно копче и няма ултимат. И приключва матч, буквално. А пък това ми е любимо, като има и снап и енигма от same team. И ти просто си пикваш Silencer и викаш момчета, ще лутваме ли? Добре, но обаче, може би не изкоментирахме бан DP, това пак е таргет към... Е, да, за офлейнера, това е... Не изкоментирахме, че сега Метор Хамъра... Да? Има два героя вече с него, които могат да са вайбъл и стават някакви... Метор Хамъра е бак? Да. Реално Торнейдо на ниво Кари Метор Хамър. Гледах някакви клипчета, че и пука не може да фейсшифтне от него. Което е много грозно. А чакай се, аз тук друго мисля. Те тук май станаха ротации в отбора на, на неизвлачимите. Къде на нерегистрираните. Защото по принцип, оригинално, доколкото помня,
Митака трябваше да играе Майк Кери, съответно Веско да си играе офлейна или нещо такова. Сега, що си мисля, че, че няма да е така? В смисъл, Митака отива мидъл по-скоро, а в неизвлачимите и Боката цъка офлейн и Веско цъка офлейн, обаче някой трябва да играе Кери. И май виждам точно Веско да се нагърби с тази задача. И да, тук бамва Трента и да знаеш, тук нищо не дойде Енигма. Сега за 90 IQ Combined. Просто и Трента с оверградата направо супер много и прецаква играта, така че няма да съм изненадан изобщо, ако Джакъл изкара Енигмата. Изобщо. Ама Енигма срещу Никс. Дали ще бъде фон? Добре, че малко го нърфнаха. Не бих пикнал аз лично Енигма, я да видим. Рубик. Добре, може да добре, им я оставя. Това е пък за страховка, другите ако решат да пикнат Енигма, да. Малко такова бейтват ги. То Рубика, дали ще бъде калибровчика според те? Еми то малко виж да... Натам отиват нещата, защото варианта може да е тъскъра да си е мидъл. Да, то реално в момента може би виждаме мид с двата сапорта. Да, още не го отисвам. Последно могат да се флексват. Аз да кажа, че има и варианта Илко да изиграе Рубик мидъл. Не като, като да нищо, не е виждано. Като го видя в пуба ми и се отказвам ментално съм джиджи такъв. Реално е як. Реално е як, ама после какво прави след лейнинг стейджа, не е ясно той играй. Ако си Топсън, не бих се оплакал, но... Но да, разбраме. И имаме Джакиро, окей, окей. Мини Джакито винаги е най-спик, реално. Защо си, ми се върти в главата някакъв Марс човек, просто го виждам. Ако Боката е на офлейна, това е Марс пик, да знаеш. Просто, че гледат сега да си направите някакво комбо. Въпреки, че все още не отписвам Енигмата. Ако Енигмата е офлейна, това май Веско ще трябва да е офлейн, обаче не виждам пък кой ще им играе Керито. Така че, по-скоро точно така залагам. Веско отива Кери, Боката рязко влиза транзишън на... Оп, Nature's Prophet. Кери. Окей. Точно така, Nature's Prophet Carry, защото и тук пак, и Веско обаче цъка Nature's Prophet на офлейна. Ама наистина няма кой да им играе Carry, така че залагам Веско да е Carry и инста пик на Spectre, ма веднага след Nature's Prophet. Най-голямата контра на Фуриона, реално, да. Инста пик, инста, без да чакат. И аз пуба като вида Фурион, газ на Spectre, газ. Да, чакай на последните спектър... пикове. Да, кажи, слушам. Спектрето е от героите, които бавно влизат в играта, въпреки че нали, последните там 6 месеца го играят на гън и нали, така по-бързо. Имат някакъв шанс. Контра е, ама играта не е овър, имат си още един пик. Абсолютно. Аз понеже казвах целия мейджор и смея да твърдя, че спектрето май на... на Яторо ми хареса най-много, ако не се лъжа. Да, той. В смисъл той направи много брутално спектри. Бил да тотално различен от това, което гледах до момента. Пича си направи Еко Сейбър на спектъра. Не Блейд Мел, направи си Еко Сейбър, след това ганим. Просто ги уби от бой, няма да лъжа. Уби ги от бой. Тук Еко Сейбъра беше преди скитера да смени метата там с 9-те мангота. Май, и да. Блейд Мел и... Всички го цъкаха на Еко Сейбър. Да видим си епизод, какво ще направим. Бам Дум, хейтват си по Джакала. Нещо май, май ми липсва физика от демич на неизвлачимите. Имаме само един Nature's Prophet. Останалото ми се вижда доста Magical и един Pipe. Мога да помогне доста май на 90 IQ Combined. В смисъл имаш Джакиро, имаш Invoker, дори и Никса. Между другото, докато очакваме бана, мога хайпнем малко хората, че всъщност в следващия матч на финала ще видим Mind Control. Да, Mind да потвърди, че е доста хайп. Available за следващия матч. И сега протриват ръце и чакат да видят срещу кой ще играят, реално. Аз между другото, ако съм всеки един от тия играчи бих бил
Ще дам всичко себе си просто да стигна до игра срещу Mind Control. Но ясно. Това е някакво мега яко чувство, човек, да си сравниш часовника с премия Superstar Player. Между другото, неизлучимите имат само 2 секунди резерв тайм. Last Ban, това им беше тайни, след това им предстои пик, обаче при това... Умислиха, да. Много, много. Тя трябва да видим какво стана тук за 90 IQ Combined. Все още ми е малко... Доста флекс пика им бих казал. Защото има доста опции. Снапа, може да е мид, може да е на оффлейна, може да е сапорт. Рубика също. Мид, четворка. Просто още ми е доста под въпрос. Обаче тук бамат Сларк. Поред мен е тук малко и те може би са фрапирани от това кой каква роля ще играе. Нали, в отбора на неизлучимите. Да видим. И, last pick имаме Bloodseeker, boys. Това дали не е за страховка, евентуално, ако някой реши да си пикне едно панго. Едно casualско, нали, офлейнърско панго. Пък и не само срещу пангото. Гледам, че Timber Solo май пак напира да го върнат. Съответно, тоя Rapture доста въжи с Timber Chain-а. Да, имаш някакъв pure damage срещу Spectre, но въпреки това не знам, едно в едно матчъпа би трябвало Spectre-то да му е доста easy срещу Bloodseeker. Ами, зависи кой ще изфарми повече първи. Това е от голяма важност, защото тоя Bloodseeker, особено ако почне да взима early kill-овете, определено ще дръпне много. Пък и нали знае, че first item му е Maelstrom. И фармачката започва на доста по-бързи обороти за него. А пък спектрето, предполагам, че тук ще сме на стандартното с Blade Mail-а. Ще трябва да се фарми доста. И... Да, като гледам неизлъчимите са яко темпо драфт. Mm-hmm. Смисъл, много по шкерито има активно от рано. Би трябвало да играят супер агресивно и да бъдат коли и да пъришат това, че... Това е моето виждане. Опа! Spirit Breaker, last pick. Boys and girls, showtime. I like that. Не знам дали на тях ще им хареса, но да. Трябваше им някакъв е такъв деструктив. Това е offline Spirit Breaker, между другото. Yeah. Снапа четворка, knowledge to Skr middle. Котката петичка Рубик. И да, спектрите за би звучат на safe lane-а. Тук какво имаме? Богата Никс Асасин, Челси Джекиро Петичка, Веселяка Нейчърс Профет и... What the fuck? Actually? Инволкър трябва да е за Митака. Какво стана сега тука? Ама чакай, аз съм тъп. Аз забрах, че те играят с лейзера, бе. Леле, още един инволкър плеер. Аз съм отвратително кух индивид днеска, признавам си. Направо лейзера, просто направо го отписах често. Wash your face, boy. Леле. Аз направо забравих, честно. И да, имаме Лейзера Инволкър. И това си оставам и така кери. Аз съм наистина изприскал легена доста сериозно. Направо забравих Лейзера. Сори, Здравко. Направо. Ти си с тоя World of Warcraft. Къде се загуби. Ужас. Да, Boys and Girls. Game number one. Което ми напомня... Трябва да си запиша лоби ID-то. Да, защото за след малко ще ни трябва. Да, да чуя това prediction сега, като виждаш вече драфта. Ами, аз по-скоро съм за драфта на неизлъчимите. Малко са ми on timer, но ако се справят, според мен взимат. Така че, да, с тия паузи между другото, не сме на мейджора, пичове. Та, най-вероятно пак Дискорди. И те знаят, да. И те знаят. Я съм на същото мнение, че... От към драфт ми харесва доста повече. Нали, неудобен е драфта на Radiant, но тук според мен е, таймерът е много важен. Ако успеят да
да дръпнат още от началото и да издържат тая преднина, да успеят да shut down от фарма на това спектре и според мен нещата ще се получат. Но пък... Както си е цъкнал Мидас, виж, да, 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 да. Или е поевтинял Радианс? Радианс имаме реално, което си беше класическият билд на спектрето. Лично за мен това си беше без билда. В момента, в който изкараш, нали, Радианса, което пак ни връща на таймера тук, колкото по-бърз Радианс, по-бърза фармачка и така нататък. Но... А то тук май не е чак то... Ам не, срещу Никса май е, не ми харесва Радианс гейма. Да. Така че едва ли. Едва ли ще е Радианс. А пък и някак си срещу Фурион... Mm-hmm. Не би трябвало да не си направиш еганим, защото това ти е супер лесният тул да го гониш по мапа и да го... Или да го убиваш, или просто да го гониш да не ти пушва сайдлините. Но ще видим какво ще избере. Това ми идаш, че доста... Доста оптимистичен избор. Еми... Както и Войда го играят така с Майдаса. Винаги се секюруват фарма с него. От Божимана знам, че с Майдас се скилваш адски много. Тук обаче на горната руна... Подора е с едно Fire Snap Cookie, успя да, да излезне от топсинга на Blood Ride. Така че направо обаче... се връщаме за руините и това е. Малко ще му факъп на линията обаче сега това, ами... че няма Scatter Blast. Три рунички прибраха момчета от нерегистрираните. И да, по принцип с Scatter Blast си кюрваш рейнджа. Да ще видим. Дали джекалчето няма да се справи с това. Да, кой имаме за офлейна? Имаме Никс Асасин и Nature's Prophet и да, веселяка Nature's Prophet. Просто не виждам боката май да цъка толкова Nature's Prophet. Така че да, колкото го слагаме на четворката, наистина просто забравих за лейзера, човек. Как ми излезна? О, я! Опит за бодиблок от Веско долу. Не е много сполучлив. Това Рубик ще му е доста тегаво също Орион и Никс да се справя с Карас. О, определено ще има доста тежък... Отговор от веселяка. Много, много тежък атак спит има Nature's Prophet. Просто last hit-а му е перфектен. Перфектен. Да, не знам как да го обясня по друг начин. Просто е... Е, ти с тия дравчета, едно че като го убиеш това дравче, супер малко гол ти дава, супер малко експириенс и виж му HP-то на крипчето. Е, сега като пусне Nature's Call. Има 550 HP, едно тренче. Да, писал, за какво говорим? И на четвърти левел те правят 42 дамидж. Извинявам, а това за мен е прекалено. Успей ли да го бодиблокни с тия трентове, само да го хитва? Нали, ясно, тия е какво следва. Не ми дело обаче, между другото имаме ученика срещу учителя, само това ще кажа. Да, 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 да. Knowledge-а, лейзера го е учил. И на инволкър, и на мидплейс, така че да видим. Буквално ученика срещу учителя. Остава само да се появи Кикони да играе срещу Божимана после и направо сме back to school, наистина. Да, горе. Доста си агресираха, между другото. Калиброчика е втори лево, може да вкарва скатър бластчета. Да, гледам аз ласт хитовете и инволкър е поизостава обаче. Рим на мидъл, а Knowledge просто хараси с пелове. Потом лейна как върви и той. Спектъра 8-2. Nature's Prophet е динайва обаче. Тия 5 динайва. Оп, я да видим горе, че май Челсито ще бъде First Blood, а? Ще успее ли тук да си тръгне още един хит? Оу, не! На 20 HP успя. И да видим сега ми так, дали ще успее да довърши. Много на ръба играе Челсито тук. Оу, стиковете и Челсито се връща и да, First Blood. Това е очаквах да се случи. Я да видим Sunstrike горе. Инволкър спили. Усети се. Явно... Успял е да намери Дискорда. Да, да, да. Защото нали имаха проблеми, чакаме го да влезне в Дискорда, търси Дискорда и тем подобни. Това Sunstrike можеше да дойде една идея по-рано, може би преди Snapfire да си ползва дори стиковете. Като имаше доста и доста HP регенна. Оу, Ярвин, Bottom Lane, Харас, доста сериозен за Бизела. Не успя отново веселяка да го боди блокне с тия тренченца. На мидъл, Ераим. Инволкър и той малко иска по ръба да играе. Той вече не е бате Здравко, той вече е татко Здравко. О, тук обаче я.
Ферифар е използван. Още е кулдаун код снапа. Ще се заиграят на мидъл, сигурен съм. Knowledge има доста мана. Според мен е просто чака удобния момент да го дайвне. И сега четвърта минута идват и Water руните. И да, Knowledge направо го дайва. Имаме Cold Snap обаче. Има Snowball. Има Snowball и го убива. Втори кил за 90 IQ Combined. Тук си... Очаквах го просто. В смисъл, много мана имаше. Няма как да не го дайвне просто. Това ще е въпрос на време, реално. Е, опита се, нали, Здравко да... Да го отиграя по най-добрия начин, ама... Not enough, сега, I guess. Сега като се върнеш има и 6 ляло почти. Туска... Ами да, и пак е на фул. Пак е на фул. Защото си взима лота руните. Та между другото бяха последните лота руни и след малко чакаме на 6-та пауър руната. Е, сега ще си върнем с още харас тук. Snowball, шардове и баки. Да вземе два брейсера. Да. Просто деспера си чуя. Вау, горе джакала два поредни баша един след друг. Иначе 17%, само да покажем на хората, често баш 17%, държа да отбележа, но се усещат като 92 по-скоро. Просто е абсурдно. Та, 5-та минута, бойс, и отиваме да видим на ботълнейн, какво се случва, защото виждам тия 15 динайнати крипа от страна на Nature's Prophet и чак ми става жал за спектрето. Но долната линия наистина е доста спокойна. Никаква агресия нито от Radiant, нито от Dire. Освен сега... Оу, Ярвин! Тоя път веселяка ще успее да бодиблокне. Не, едва ли ще стигне до кил. Абсурдно. Просто пак ще хараснат само и това е. Нещо пингва точно долу, обаче горе дайват. Иска Blood Seeker-а. Ще успее ли ми така да ги завърти тук в гората. Джакал е на 300 HP. Това е като бонус за тоя Blood Seeker. Хубав айспат от Челсито, actually. Зареди ли тоя Blood Drive? Да, зареди. И тук сега ги обръщат Джакала. Джакала тук трябва да е дед. Да, и няма да е само той. О, тук май дабл кил, тук адски много ще вземе Blood Seeker-а. Нямаме ли Sunstrike от Invoker-а? Челси, не пипай крит. Да, не пипай за вас. Хита, че тук го усещахме така как айтемите му стават фраджал, ако беше взел кила. И веднага се местим на ботъм лейн. Едната глава на Джекилото да замие. О, със сигурност. Това са отбор тилтери, между другото. И... Ха. Има импостери тук, трябва да отбележа. Да, какво стана мидъл? Много екшена е там. То 6-та минута, ние пропуснахме пауър руната, която е Invisibility и е била секюрната от този Рубик. Оп, отново екшен на топ лейн, Blood Seeker от топа центъра на събитията, Blood Rite отново ще канекне. Не съм сигурен тук дали мога да довършат Spirit Breaker-а с Sunstrike обаче. Оооо, без погрешен лейзера. Право. Много хубав Sunstrike. Оу, ей, справата за малко, наистина. Даже аз очаквах телепротейшн от Веселяка, може би. За да се кюрнат кила на Джакала, най-малкото. Но лейзера оцели. Е, всъщност... Ако бяха портнали горе, дали не могаха да убият и калибровчика? Нали, съответно, ако Nature's Prophet портне, както имаше и Спраут. Тук да. Не ми да обаче готват Knowledge. Гледам, че Никс Асасин е там. О, използва си Snowball-а. И тук е време за ответен удар. Да. Няма мана, има едно Fairy Fire, но тук Knowledge трябва да бъде убит. Ли? Със сигурност. Използвай Fairy Fire, не има достатъчно damage. Имаха достатъчно damage просто. Добре, successful rotation от боката. От това имаше нужда и Invoker от ами, 2 на 5 само ще кажа. Отначало поведоха 90 IQ Combined, но успяха да се върнат в играта. Момчета от нерегистрираните. Реално имаме само Тускара беше супер добре до сега. Най-вероятно той ще трябва да ни завърти. Аз вече гледам най-твърда. Оу, отново хубав айспад Челсто, май преди играл това Джекиро. И Ярин, тук трябва да се намеси и Джекала. Оу, имаме Рапчър. Имаме Рапчър. Баш? Куки? Не. Абсурдно. Та, ако беше избягал тук, направо го кръщавам автор. Абсурдно беше наистина. Тук щом къмитнаха дори с Рапчъра, просто беше обречен този таргет. Абсолютно. Да, 2K Network Lead за нерегистрираните.
И като гледам как върви нетворд, съответно таблицата, имаме 3800 за Блъдсикъра, 3800 имаме и за Веселяк, Инволкър също 3800 и след това започват героите, по-скоро коровете на, на Radiant. Имаме 3200 за Тъскъра, оу, долу обаче става интересно, дори калибровчика ротейтва, един Веселяк ще може ли да джойне, да, така да дожне това куки, не, направо се наниза на него, успя обаче да лутне адски много деймич тук, за Бизо, яде ви Сънстрайка, леле, какъв Сънстрайк, лейзера май не е забрал тази инволкър. Да, ще успее да изчисти и Никса. Има чистен от превъзходство, обаче кила с настрайка на спектъра беше много найс. И имаме пауза. това беше добре наистина. Това беше найс. Леле, той инволкър колко се върна в играта с тия Сънстрайкове? Определено. Води с 1200 на Тускара. Малко бях почнал да се притеснявам, нали, след, след тоя кил на мидъл и то соло кила от страна на Тъскъра, но всъщност аз това забрах да, да чекна. Цъкам на инволкъра, майдащето е готово, двата брейсера, да сме си сигурни. Още преди малко, където почна да, нали, да говоря, от Божимана знам, че майдаса това е абсолютно геймченджер за, за мидлейнерите. С него кастовме една игра от тоя мейджор, само погледна, мисля, че дъкато, ама на кой беше, май на скитър ли беше, аз пък на, на скитър на, на Найн и само каза, аз тук майдас не виждам, това дъка ще бъде толкова useless, няма да си сварим предметите, няма да скейлва, след малко дъкато не скейлва и паднах. Та, одобрявам тоя майдас, това ми е идеята, не знам колко одобрявам тоя на спектрето. Нали, играта му не е от най-добрите, така че май, май да се тук е доста подходящ. Защото ако тръгнеш примерно да ръшваш, те първа да, да си правиш блейдмейла, ти си малко назад, ще фармиш още по-бавно, нали, докато вече почнат да се случат нещата, ала Nature's Prophet-а, Веско директно е заредил Родоватос. Това, нали, нърфнаха го малко глейпнира, ама... гледам, че и Блъдсикъра, яде ми той какво си носи, той вече си е донесъл митачето. Два брейсера, рейндропче, фейсбултс и Magic Lunch-е. Не видим какво ще бъде, но предполагам, че Маустром за него със сигурност тук. Добре, гледам, че... Оу, яде видим. А, добре, те ампаузнаха, ампаузнаха. Тук вече почна да се притеснявам, но да. Back in the game, boys, 4-7. Не е голям лида за нерегистрираните, но определено го има. Яде ви сега. Веселяка също намида. Оу, knowledge-а! Леле, каква акция му направиха тук. Както ние сме свикнали да казваме, акция, респект. Не му дадоха шанс дори да, да мръдне. Оу, намида обаче. Морти Маркисове. Дори Бизел идва с хаунд. Инволкър е аут. Той май и Веселяка е аут тук. Аз... О, леле, справата! Обаче веднага отреагираха. Спектъра веднага с Quilling Blade. Не, Веско, няма как да си тръгне. Джакирото няма достатъчно мана за още един айспад. Буквално пуснаха всичко. И... И... Е, тук е снапа, правим много. Гледам аз Fighter капа и ти не мога да разбера как Dire Actually го печелят. Писал повече експириенс и всичко. Не бе, а не, това е, това е първия Fighter Cup. Момент, че май искат инволкър back to back веднага след като се завърна с този телепорт, обаче knowledge май ще бъде. Back to back, snowball, ясно му е, че няма какво да направи. И това е между другото трето умиране за този тъскър. Калибровчика, оп, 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 тук обаче има детекшен за него. Е да, експознах сега детекшена, но anyway. И тук като гледам, нерегистрираните започват вече да ползват този push power, о, каква акция и за котката, бойс. Направо бокът е перфектен сетъп за Sunstrike-а и минус Рубик. Това сега ще бъде и middle tier единичка всъщност. И то network lead както е 3, вече почти 3.5. Ако успеят наистина да, да се възползват от натрупания лид и съответно fast темпото, което имат нерегистриране, тази игра ще приключи след малко, буквално. Да, гледам точно Blood Seeker-а, Maelstrom че е заредил.
Веселяка има задача да свали ботъм тавара. Двинсят Тод. Оу, Бладрайта обаче. Телс този път успя да си мисля на изпата. Калибровчика, вау! Так му да кажа, че се наби в макропара, но успяха да изчистят Бладсикъра. И тук момчета от Radiant има се в режим атака. Пореден баш перфектния момент. Минус Челси. Минус Челси. Баклайна обаче и инволкъра успя да... Точно така. Той успя да пребере снапката. И Knowledge Actually записва и той втори кил в актива си. Шардове веднага на bottom lane, да. Но не се получиха нещата. Еми сега. Дайваме ли го? По-скоро не, той спектър е долу, обаче няма мана. Така че тук прибираме още един тауър. Моментално искат да изсипат тук всички тауъри. Да видим, че и калиброчка отново порта на bot lane. Инволкър тук си заминава първи. Имаме и Рапчур от Бладсикъра. Искат спектър на всяка цена. Получават го. Могат ли да вземат още един неточен айспад. Обаче не им трябва. Успяват да довършат и Knowledge-а и тауъра. Сега може ли Маркисо от калибровчка? Не, тук ги спира. Венско. Оу, успя да ти пиалтне. Да, и той сега се връща, да. Не, сега се връща и го таксува. Ето го Рода Вадуса. Като за първ айтем. Let's go! Окей, аз съм адски приятно изненадан, между другото, от нерегистрираните. Доста добро начало правят. Да, инволкъра, отново на топ лейн. Яда им джакалчето. Не, тук не го целиш бока. Голд снапа обаче. Оу, успяха да му спрат. Леле, чарджа спрян. Малко неточен метеор, няма значение. Достатъчно деймич обаче за лейзера и неговия инволкър. И прибираме и този кил. 8-3-2. Actually impressed. Има и булт с трава вече този инволкър. Буквално те имат мега глобал презенс. То не бяха травалки. То не беше телепортейшън. Само Никса трябва да се тъпне кила и веднага се изсипат героите. Да не говорим, че и с Sunstrike дори не е нужно инволкъра да идва. Тук Рубика иска да делардва. Да успее. Има ли кой да дойде тук за да помогне на боката? Явно няма. Даже го и чарджнаха. Интерес ми е кой ще влезе нарочно, макар че още е рано. Едва 14-та минута. Оу, добре. Керепис от страна на Никса. Оле, тук големия камион. Направо чарджа го и сипа. Веселяка. Спраут. Там Недър Страйка и тук Веселяка само срещу трима. Много бързо успяха да го свалят и сега се насочват към Челсито. Вау, минус трима тук ще стане. Да, един Челси се опита да убие калибровчика, няма да се получи и Спектъра тук взима дабл кил. Това е много булст. Много булст за това Спектре. Много разпокъсвен файт направиха нерегистрираните. Ау, и тук им намериха стаковете. Джекалчето веднага се засилва. Но Бладсикър казва, не, тия са си мои. Идва и Рубика да помага. Леле, Рубика направо прибра 4 крипа. Да, обаче инволкър и той се намесват. Торнадо и Метеор. Абсолютно достатъчни за този Рубик. Веселяка, back in the game, boys. Рапчър за Джекала. И минус и Джекал БГ. Окей, тук actually успяха да си върнат за фейл файта от преди малко. Това е игра, човек. Смисъл, виж ги. 15-та минута, 12-17. Момчетата не спинкат. Тук си играем наистина. Има си динамика, има си всичко. Е, това е. Взел ли си си инхалатор? Това е. Не, аз имам дроп като на тромпетист, мен не ме притеснява това. Няма проблем. Очаквам още килове и за втората игра даже. Надявам се, дори 90-та IQ Combine да дигнат доста темпото и да видим още по-размазваща игра. Та, Knowledge доста смело се качва на този триангъл. Веднага чарч от Spirit Breaker-а. О, и Морти Маркисове. Без шанс беше тук Бълцикъра. Веселяка се пробва да портне, ама не, няма смисъл. Ууу, окей. Горе Джакова веднага се връща да дефендва. Я да видим, котката тук умира ли? Леле, стъна от Никса. Боката направо next level. Не, нека да няма контента, аз съм... Наистина съм шокиран. Да, цъкам аз на спектрето и виждам, че е едва с 7K network. Но той е 17-та минута, май да се определено помага.
Е, сега ще вземе и Point Booster-чето и му трябва още две кадъла ганима, обаче горе отново сме на екшена. Джакала пада първи, могат и да локнат и Knowledge-а, има Snowball. Трудна работа. Тук трябва да се евакуират според мен нерегистрираните. Нямат повече работа, няма какво да направят. Рискува да overextendнат и да руинат адски много това файт. Invoker обаче след 800 голд вади бъкъвато. Let's go. Един веселяка. Глейпнира идва между другото. Още 30 голд. Да, нърфнат е, ама... Ей, пак си е глейпнирче. Пак държи адски много. Не знам, може би на БКБ-то на Invoker ще се съберат и ще почват вече тир двойки да натискат. Аз чакам Рошана. Чакам Рошана още. Между другото, тъскъра ни е с Дезолатор. Очаквах може би first item да е Blink Dagger-а, но не, реши да си направя Дезолатор. Защото май малко лако деймидж имат, ако няма пък Дезо. Като се замислиш, Дайер пушват и винаги са в интерфейс, така че може би за момента е окей да е без Дайер. Дайер да е next item. Ами не знам, тук Дайер, че БКБ пак ми се вижда файн. Защото пък играе срещу Invoker, срещу Nyx, срещу Jakiro и някакси без БКБ ми е малко impossible, защото виждаш на няколко пъти успя да го чейнат и... То ще му трябва задължително. Въпрос е колко бързо ще ги издаде. Един горе, бейта ти ги за тая руна. Да. Тя написа на Nyx-а. What? Ice Pad веднага, Snowball, Sprout. Леле. Този хейст изобщо не му помогна тук на Knowledge-а. Може би Рошан сега. Ми, да, тук трябва да влезна Рошан. Обаче има Mortimer, Кисо е гледан снапа и тако виж ги е направил нестинари вътре в този Рошан пит. Трябва да дойде, да. Трябва да дойде и Blood Seeker да хитва иначе. Между другото и той е близко до БКБ-то, само рецепта му трябва. И Волкъра. Ай, курият му вече лети, да. И първия Рошан по всичко личи, че отива за... Им нерегистрираните. Имат хубав рид, обаче спектъра не спира да фарми и след 400 голд ще е със Саганимче. 19-та минута май да Саганим Power 3-ти рейдбанд. Да видим. Я, тук Веско тръгна да портва. Обаче спря порта. Оооо, виж къде портват за снапката. Леле, и съм страйка. Още един хит, още... Леле, не успя! На 20! Не, Торнадо чак, за да се погрижат за него. Още един хит. Тия стикове как го оставиха точно 20 HP. И сега Челсто даже да е лардва. Spirit Breaker е с Shadow Blade вече. Тук май замерисва на тир 2, може би на ботъм. Shadow Blade е за репорт. Ако ги да Spirit Breaker откачам. Не, това е прекалено бъгло. Виж боката. Вендета и отива и чисти баклайна сапорта. Директно го изпарява. Това със сигурност е тир двойка. Със сигурност Fortification е ползван. Осъзнава, че са доста по-назад. Осъзнава, че трябва да фармат. Да видим. Да видим дали мога да рекавърна 90 IQ Combined от тази акция. И цяло играта наистина до момента върви повече от прекрасно за нерегистрираните. И от към фарм, и от към обжективи тук даже. Вау, те не са дали нито една кула все още. Нито една кула. А вече взеха и тир двойка дори. Остават им още две. Всъщност сега ще вземат тир двойка. Гледам, че Invoker порта горе. Knowledge веднага още два телепорта. Няма Snowball, няма нищо. И Knowledge е аут. Обаче и Blood Seeker е аут. Да? Blood Seeker е аут също. Вау. И това е било соло кил. Това май е било соло кил така като гледам. Да. Ауч. Тогава има 234 год to one hero. Да. Но ще те питам как виждаш high ground defense на Radiant. Ми, как го виждам, човек, малко... Абе, решат ли да се качат Dire? То това най-вероятно ще стане след някакъв пик-офф, това качване на хайграунда. Ще е голям плюс, ако снапката няма Mortimer Kisoe. Определено. Ама пък, той да има, Nyx-а просто трябва да си пусне Кераписа и тия Kisoe са аут. Просто пуска Кераписа и се набива в един от Mortimer Kisoe-та и до тук. Да.
Така че май няма да е много проблемно. Да видим, Бладсикър сега и той с БКБ. Веселяка почти и на него 1200 само трябва. Да имаме две БКБ-та за Team Dire. Да имам Джекала за Next и той е заредил БКБ-то. Спектъра, Манта Скади за Next Item-и. Тъскъра предполагам, че да, Dagger БКБ е заредил Илко също. Тук виждат на мидъл Бладсикъра. И оооо, те тук бейтват. Веднага смолкват. Това май им е първия смолк за 22 минути, ако не се лъжа. Оооо, Джекала обаче по най-тъпия начин ще го брейкне това смолк. Леле, чарджва топлейн, обаче веселяка. Я да видим. Дъст. Хвана го това дъстче. Оооо, глетнира. Айспата. И тук е само бокта, ако си оцели импела. Не успя. Не успя. Чарджът една секунда и Джекала трябва да е файн, да. Ако бокта беше нацелил импела. Еми, тя ще замине, ама Джекала няма да замине. Безкрит. Да. Опа, на мидъл. Оу, инвокъра попва бъкъбъто и се обръща тук за снапката. Я да видим, Джекала и той се намесва на Nether Strike. Ейцът е долу. Оу, Веско много грубо влезна. Това беше голяма грешка от негова страна. Веселяка делитът първи. Котката пада също от страна Team Radiant. Прекрасен найс пад този път от Джекирото Again. Не мога да кажа също за шардовете на Юко. И сега трябва да ретритнат без профета са. Не мисля, че могат да се бият. Спектъра 10 секунди хаунд. Нямат БКБ на инволкъра. Ами май не беше най-добрия юзич на тоя Aegis, съответно и на БКБ-то. И на селяка се пейтна. Да. Дали ще имат силва реп за това спектър от Веселяка? Ми, на него се надявам. На него се надявам, защото някой трябва да направи силва реч. Гледам, че инволкера вече е заготвил линкин сферичката. Булт Синкър и той за Глепнир. Това Глепнир ще гусим. Това пак си е човек. И са от 2 секунди ти е рулта... схемата на меч по колкото повече, толкова повече. To have, нали знаеш. Оу, и докато си говорим ние, Веселяка отново умира на bottom lane. Вини сега дали ще мога да спасат това спектре. Има хаунд. Оу, леле. Илко тука, просто Илко уби бизала. Тя май ще успее да ги изчистят. Бладсикър, вау, Бладсикър хипа тука. Леле, мале. Какво се случи тука? Бладсикър оцеля направо, успяха даже регенна и сега тук просто ги избиват. Да, ултра кил за този инволкър. Holy fucking shit. Да, я да видим реално какво се случи тук. То всичко тръгна от руната. Всичко тръгна от тая руна. И след това, ето го, умирането на Веселяка. Просто ги уби от бой. На 30 HP остана Бладсикър и не успяха да го убият. Просто... На 30 HP. Аз съм потресен. Волко китока калибровчика веднага е заредил Мортимър кисовете и веднага спрени от боката. Тук обаче... Оооо, на 20 HP отново. Този път няма как да го спасат. Идва сега спектъра с хаунд. Ма искат да си бият, но неизвлачимите или нерегистрираните просто си тръгват. Нямат кери, няма нужда, момчето. Няма нужда. И рязко някой да дърпа надолу след този кил на Бладсикъра. Да, върнаха едни 2K на Едвард, но просто като видя разликата от единия мит и другия мит е двойна почти. Абсолютно. Е, май да се чуде се прави. Той отпуска като някакво съпорче. И ръчна си дезото. Не знам дали с дагера нямаше да е доста по-полезен и по-активен. Ама... Така е прецизно, така е постъпил. Та, Веселяк и той има БКБ, който означава 3 БКБ-та за Team Dire. 3 БКБ-та за Team Dire. Джакалчето. Това бе не е много близо до своето БКБ. Снапа след
2К голта ганимче, ще има гобъл оп. Оф, Орион в момента не може обаче да се покаже на мапа. Аз гледам, че Никса са асина. Май чакат да се появи джекалчето долу. Имат ли детекшен? Веско има два дъста. Джекирото има два дъста. Боката и той има два дъста. Те са готови. Те са готови за Спирит Брейкър. Въпросът е Спирит Брейкър дали е готов за тях. Определено джекала надушва, че тук бейтват. Между другото, минута и 50 секунди до следващия Рошан респаун. То Рошан има и Аганим Шард. И я да видим. Оу, Рубика. Той е стилно Вендета. И ви сега как обикалят до Блъцикър. Те нямат детекционе. Така че няма да го видят тук. Между другото, още не са свалили нито една тир единица на 27-ма минута Radiant. Още не са инволкъра, отново портват горе. Лелете, просто като видят knowledge-а и това е. Ето го бъкъбът. Оооо, Веско и той идва. И монстър кил за инволкърът на лейзера. Римбоката. Не, то ще се разминат. Та, за момента учителят доста сериозно преподава на ученика. Не, няма как да го отречем, това е просто лейзера. Дори колкото е инактив и пак държи ниво. Доста контролират картата обаче. Опа, джекалчето на мидъл. Еос от Никса. Перфектен отново сетъпът за пореден път. Джекалче, не си тръгваш, приятелю. Сори. И даже Челсто го кашира. О, и Милал Веско. И Блъдикър вече. Сетъпът, втори кил, направо чистят и Рубика. Да, това спектър сега ще се появи долу. Има Хаунд, има и Shadow Step. Може и да е файн. Те едва ли ще засилят, може би, надолу. Гледам, че и Волкър, леле, това да портнеш преди да вземеш баунтито. Но да, виждаме пореден кил горе. И то в лицето на калибровчика, директно и Волкъра да се погрижи за него. Но дори нямаше нужда да се намесва веселяка. Та годлайк! Просто годлайк за лейзера. 16-3. Let's go! Мисля, че трябва да му викнем да го тестваме за допинг лейзера. Има нещо. Това, което казва... Да, има нещо. Реално. Аз сега ли се кефе, че даже на квалификацията тук се вадат инволкъри. Такива сериозни герои, които... Няма какво да се лъжим, героя си иска скил. Нямаш ли пръсти за този герой, забрави. Втория Рошан и той направо се изпарява. Блъцикър с едно лакрит и виж какво му причинява. Просто holy shit. Та, един, кой зе? Шарда, Блъцикър. Очаквах може би да го дадат на инволкъра за кюфтето, както му казват тук из дота средите. За метеора. Ама, нали? Реално не се бях загрял. Но не знам дали в битките се случва Блудсикър, дава ли това Blood Rage на Инволкър за повече Magic Damage? Не съм сигурен. Това са 30%. Много е. Метеора определено ще се усети адски много. Току-що на стрима видяха тази ситуация с трипл кила на Инволкър долу. Я да видим Спектъра. Веско. Оу, Спраута тук не го нацели. Виждам, че Томай ще остане на ботъм лейн, така като гледам. Да, има се още Хаунд, Cold Snap. Застрайка също е пуснат, даже цели. Обаче Джекал е той се намесал. О, е тук са готови Radiant. Леле, Веско просто беше делитък. Блъцикър обаче влиза, Рапчър. Тук Джекал, ако не му кенсълн от порта. Не, няма да стане. Успя да типи аутне. Калибровчика, вече ги е запукал с Морти Маркисове. Няма. Дабл кил за Блъцикъра. Трипл кил. Оу, Фор Став. Бладрайт е пуснат. Куки, добре ги завърта. Даже това куки цели. Може ли да направи остатъчен деймидж, айспад и дабл кил и за инволкър бойс минус 4 от страна на Radiant. Ауч, само Джакал успя да се измъкне тук. Играта не върви изобщо добре за 90 IQ combined. Ауч. Доколкото помня миналата година беше чисто 2-0 за тях, срещу тим на излъчимите. Ето аз зададох въпроса дали ще видим дежавю, но за момента не върви така. Да, отново инволкъра. Пак е насякъде по тая карта. Мега неудобен е лейзера. Отвратителен тип бих казал. Съм сигурен. Рейна мидъл? Повече инволкър.
Бъкъбът ще трябва да се пуска тук. Челсито също е на линия. Чекава, пуска своята бъкъба. Ето го от Бладсикър. Оу! Летна меса обаче на Knowledge. Warless Punch. Nether Strike. Deleted. Дама. Веско е на мида. Оу, Snowball закъсня. Snowball закъсня. И само... Оу, не! Той се спусна Trapture. Той с много почти го уби. Ами сега Бизочето влиза в този файт. Иска Веселяка, който прави опит за TP out. Неуспешен обаче. И сега Боката и Челси. Всъщност не, идва и Инволкъра. Дали това не беше грешка? Ice Fat. Ice Wall. Леле, мале. Тук Инволкъра трябва да се евакуира. Оооо, Шар да го измести! Шар да го измести! Ау! Тук видя ли как Шар да го бутна? И го спаси, боже! И то Инволкър някак си пак оцеля. Нали, той имаше Aegis, но все пак. Ау. И, Sunstrike си делардва сам. Лорд, абсолютен лорд. Между другото, 6 и 100. Има вече Инволкър в инвентара си. Това е директен хекс. Директен хекс. И дали няма да енем играта, тук е въпросът с това хекс. Между другото няма как да не скрия и зверския шок от Челсито. Пиче е мислял не повече от два, максимум 3 айспата. Аз съм направо шокиран. Виж колко е уядена тая петичка, човек. Glimmer Cape, Blink Dagger, стикове, дъстове, каквото се сетиш. И това ти е Джекиро петичка. Време да вземе един шарф. И като ти казвам Джекиро петичка, снапа. Четворката има повече нетворд, отколкото Тъскър. Само това ти казвам. 20 гол, повече ноги има. Так, гледам, че са групирали тук горе. И тъкмо да кажа, очаквам смолк и неизлъчимите смолка 4 има. Оу, Инволкър вече влиза. Тук обаче не успява да си оцели магиите. Имаме Рапчър пуснат за Джакала. Веско и той идва, директно читат калибровчика. Той няма байбак. Джакала също. Могат ли? Оу, Knowledge-а. Справ за него. Минус 3 от този файт за Radiant. Уау, останаха само Бизълчето на Спектъра и котката с този Рубик. Заминава тир 2 и топта, както гледам. Топ и мидъл, той мидъл е на под 500 HP. Тук даже и двата лейна заминават, да. Ето го Веско, вече е на мидъл. И да се питахме дали ще имаме Silver Edge. Имаме, да, Native Prophet е с Silver Edge. Не виждам никакъв шанс. И аз не виждам тук шанс за обръщалка, освен ако не се случи някакво чудо. Да, ама не знам какво да е това чудо, освен лейзера да играе от 4G и да изгърми мегабайтите, не виждам иначе друг вариант. Ейце току-що експайрна. Я да видим. Оу, те дайват! Челсито направо влиза с пореден брутален айспад и сега Инволкър трябва да върши, да. Вау, те да са по-сигурни, гледай какво стана тука. Всъщност няма да убият котката. Окей. Glimmer Cape, 4 Staff actually working. И тук решава да обърнат Челси Дед. Опит за Морти Маркисо е абсурд. Абсурдно от калибровчка. И сега и Боката е Дед, да. Останалите просто трябва да ретритнат. Веско, Телепортейшн ще успее ли? Да. Да. То Чардж, то е за него. Оу, я? Инволкър обаче тук се обръща. За Джакала, Хекс. Бъкъва, леле, той сега ще ги става не Sunstrike. Минус Джакала, да? Идва Спектъра. Не. Тук overextendват май тоя файт. Radiant и май ще руинат. Взехте тук 2 кило на двата саппорта, бойс. Да, ето го торнадото. Няма да оцели обаче никого. Тук има Vision, Веселяка обаче идва. Тук не бягаш от правата Knowledge. Не бягаш. Хекса. Минус Knowledge again. Имат байбаци, но... Да, още 10 голд му трябва на калибровчика и ще са готови с 5 байбака. Обаче, проти ли ги форснат Дайер? Nature's Prophet и Invoker според мен са напълно достатъчни. Имат Fortification обаче. Те го ползват ли? Те го ползват ли това Fortification за тази тир 3, както гледам? Не. Оу! Окей! Full Double Tornado, Hex, Invoker има ли спелове? Да, Tornado обаче форстафа отново. Помага за този ескейп. Гобъл ап. Ау, не, това е лард на хайграунда, да го вижда. Да, хваща го.
Блъцикър и той е с Shadowblade. О, тук май готвим още един Silver Edge. Те тия двамата един и същи айтем бют не си да, направят. Те... нали, имате домашно, ама не приписвай. И това е верно, виж билда. Само че разликата е, нали, фейсбулца и портреца. От това се различават за момент. Инволкър, вече играем за рефрешър. Ауч. Ауч, 21-3-13. Тук е сериозна заявка с този инволкър. Мале, там е стрелик. Ле, тук не знам какви са тия подаръци. Има много демидж. Направо днеска явно има ден на момчета. Да, имаме 5 Man Smoke от страна на 90 IQ Combined. То това е варианта. Знаят, че са назад и това е единственият начин да излезнат от базата. Между другото, все още държа байбак статусите и са без 3 байбака. Radiant, само джакалчето и калибровчки имат байбаци. А ние след 2 минути ще имаме трети Рошан. И тук очакваме или Аганим, или Refresher Shard. И двете са адски файн, особено за инволкър, ако му се падне Refresher Shard. Оооо, ние вече сме с Refresher Orb. Това ще бъде Лере и Spell Prism. Spell Prism, положението е... никак не е розово. Не знам, не знам какво да кажа. Лейзера, мега камбака. Направо с двата крака скочи в дотата, again. Мога да лик на чат как казва, че ще покарени. Като видях старта му, въобще бях го отписал тази игра. Абсолютно. Но ме пробна ме ронка е така. MVP със сигурност на тази игра. Мега. И то си много. Да не ги урочасваме, но наистина за момента нерегистрираните определено играят доста добре. Гледам, че Nature's Prophet-а след малко вади Сатаника. Той направо, да, сега ще изфарми тука. А ние имаме 3 Man Smoke. Трябва да се падат малко. Оооо, Блъцикър с Double Damage. Ето го Silver Edge-а. И тръгваме търсим таргети. Добре, те тука нямат Detection. О, имат Gem, имат Gem. Рубика е с Gem. Да, качваме се тука. Опа, Челсито. Те посна, така да сложиха и Sentry. О, директно влизат за боката. Therapy, Snowball, Gobble Up. Оооо, тук вече файта започва, чухме даже и Рапчара, леле, дабл кил за Бизала. Уау, те ще успеят да убият и Блъдсикъра, да? Holy fucking shit, какво направиха тука Radiant? Взеха 3 много добри кила. Инволкър и Nature's Prophet успяха да избягат 20 секунди и Рошан. Те нямат байбаци, Блъдсикър е без байбак. Никса също. Тук говорим трети Рошан за, може би за Radiant. Вектор е вече с Кади за Next Basher. Може би 10 секунди още. 10 секунди чакаме само. Да. Той калибровчик е пуснал котва, не излиза от този Рошен Пит. Гаранция, да, ето го. И имаме Refresher Shard тука. Разкри го обаче, разкри го. Ето, той им беше ясно, ама сега не мога да го контестват. Вариантът е да се бай пакът, ама... армия, 1 в 5, да е какво става. Не, не, не могат, не могат. Да, е момче, бъди велик. Торнадото, ама нито могат да вземат нещо, нито нищо. Та, Чиза остана вътре, джекалчето сега ще се погрижи за него. Не знам, много лош файт беше това преди малко. Но не мога да отрека, че спектрето по заклеби. То дабл кил, след това и Блъдсикър убиха. А Тъскъра май е... Оле, сега ще дигне 20 левел след това Tome of Knowledge. И тук вече адските гъвня за сапортите на Dire. Сега с 20 левел, да, 75% Warrior's Punch Crit. Ух, това се усеща много. Още повече с този Дезолатор. Да гледам Блъдсикър също Башер. Я да видя Веско, който тръгна и той за Башер ще поводя. Да, не, не. Сатаника е готов. Имаме 2К. 500 ни трябва за байбак. Какъв е плана бой? Изводим с 20К. Но отиваме 400 плюс минута.
И имаме спектре, който почна да пълни инвентара. Е, това ме притеснява адски много. Адски много. Рин горе. А само идва, пуска манта и иллюзиите за челсито. Ама Глимър кепчета, тайгерчета, файн сме. Не, че не портнаха веднага... се носят дансаджи и веднага влизат три Мариаско. Без да питат. Направо с вратата. В момента, в който челсито изревал в дискорда, вече телепорите бяха готови. Но това ми е тегавината на спектъра сега нима и мантата. Просто идва с шада от степа, пуска ти мантата и се прибира. Как ти прави каквото искаш? Искаш би си с иллюзиите, като искаш прави опит да бягаш, факт е, че губиш адски много HP и си потенциална жертва. Да, ярин инвеско, като се е кашира за ти бяло. Имаме 20k gold lead, обаче... Обратимо е. Обратимо е. Примерно сега това, че Киро, ако се покаже на мида, ще е дед. Еми тука виж сега, имаме и Тускър с БКБ вече. Което е второ БКБ, както гледам. Да, второ БКБ. Напъй той изкара някой друг айтем, че има 5K Gold, което означава БКБ и за него след малко. О, тук влизат на инволкъра. Да, обаче. БКБ веднага и си тръгва, да. Ей, бизълчето обаче продължава, не забравяй, че инвокър е с рефрешър. Ау, Джакала сам на 4-ма, къде е Веско, сега ще станат 5-ма. Обаче бизълчето влиза, всички чейса, по-скоро инвокъра е в опасност. Джакала обаче е дед, я да видим баклайна. Оу, боката не от вчера. Осъзнаха, че трябва да помогнат на инвокър, направиха го и то инвокър сега се връща в файта. Торнадо за бизъл, леле, тук как влезна този блъдсикър, дабл кил за веселяка. Свалиха ейджът на спектъра. Могат ли да го убият bye втори път? Да, чакава байбакна и тук се връща. Айспад. Не, не, тук трябва да свалят спектъра. Успяха. Блъдсикър стил лайк 300 HP. Веднага байбакна спектъра и ще се върне в този файт. Да? Обаче Блъдсикър е с силвареч. Няма детекшен май за него. Чакава е дет на дайбак. О, тук май ще я колваме. Успеят ли да убият спектъра? Те са от минус 2 байбака на коровете. И те успяват да го убият и него. Не, не си тръгва това спектре. Какъв файт, какъв файт. И те продължават. GG колва Knowledge обаче. На 44-та минута. Тук просто ги избиват и Веско приключва с Wicked Siki Triple Kill тоя файт. Let's go, boys! Едно на нула за нерегистрираните. Аз наистина съм шокиран колко яка игра се получи. Вау!